Escrito, não quero regar. Типа много близко. Ти не дай да ме учиш откъде да ги снимам. Това как взема. Вземе да изпадне. Го изеде мачката. Или кучето. Бегай, ден ги даде. Ето нищо не е фанало. Какво че ги дава, като не има нищо? Ни мушички лова. Да, ма почива в момента. Не. Успе ли нещо да им даде? Да. Успе ли да им даде нещо? Мах.